тази седмица ще бъда кратка, защото нямам кой знае колко дълга информация за споделяне и все пак за мен лично тя е съществена. Вече съм в 14-та гестационна седмица. Тези от вас, които следят дневникът ми, знаят, че аз съм отрицателен резус фактор и вече имам случай на непоставен антидегама глоболин след интервенция. Това поставя сегашната ми бременност в евентуален риск и точно заради това по покана на професор Алексей Савов, който е началник на Национална генетична лаборатория в Майчин дом, направихме тест, който уточнява резус фактора на плода. Щеше да бъде много хубаво, ако беше отрицателен, обаче най-вероятно бебенцето е с положителен резус фактор, което означава, че през цялата бременност ще трябва да следя антитела или по-точно алоеритроантитела. Вече направих такъв тест, въпреки че той не би трябвало да се прави в 14-та гестационна седмица, а след 16-та. За момента антитела нямам изградени, което за мен е доста успокояващо и все пак ще трябва да продължа да ги следя. Сега в 19-та гестационна седмица ще направя още един тест, точно преди феталната морфология, която ми предстои. А ако до 28-та гестационна седмица все още не съм изградила антитела, то тогава ще поставим профилактична антидегама глобулин инжекция и би следвало след това да спрем следенето, тъй като тя ще направи един такъв тест с положителен резултат в бъдеще. Така че това е за момента. Нямам изградени антитела и се надявам това да си остане така. Толкова от тази седмица. Това беше всичко за днес. Гледайте ни следващата неделя точно в 11, а сега останете с програмата на Code Health TV.